В момента е към 7:30. Андрея тръгна на звънение изпит математика. Изпратих я, защото трябваше да заключа и наистина възнамерявам да отида да спортувам. Днеска е 6 юни. Да, отзето започваме софийският влог. Two hours later. Завърнах се. Пак мокра, но този път изкъпана. Ще си направим закуска. Нямам търпение за закуската. Време за рум-тур. Така, време за рум-тур. Мисля, че тук показва какво има в тези шкафове. Има и зърна. Различни продукти, сол, захар, ориз и тем подобни. Котлон. Така, тук си направих кафенци. Да, трапезариката. Тук е много интересно, защото това е, не знам как да го кажа, де-факто надземно смисъл. Ние сме на нулевия етаж, просто има някаква трева тук. И ме е много ме страшно да отварям каквото и да било. Така, преминаваме към холът. И банята вече е напълнена с нашите глупости. Да, и тук е това. Има огледалци. Тук още едно огледало. Виждате ме и мен, стенска на първа ега. Преминаваме. Тук е гардеробчета, още едно огледалце. И това е холът, който е много satisfying. Тази част ние гледаме. Тук имаме като библиотечка. Красиво е, но минусът на цялото това нещо, тук има едно бюро. И интересното за това бюро е тези перлички, които носят късмет според Андрея. Надявам се, когато ги сложиш перлите над учебниците, носи късмет. И така, преминаваме нататък, папката на Андрея. С спалнята. Спалнята е доста голяма, удобна. Действа най-вече, този като там е много готин и много ме кефи. Тук имаме нещо като туалетка, която е натрупана, закачалки. Цяло е красив апартамента. Много огромен гардероб. Така, хора, с моята приятелка, която се завърна от изпит. Може да отидеш малко. Кажи какви са твоите впечатления, впечатления? Дълбок 3. Изключване от Витушка. Ми гледа за пръв път ядя айскрим роуз. Дадох 10 лева за това нещо. Дали бих повторила? Не. Ама за един път навън гърми. Меги е срам да снима и затова аз го правя вместо нея. Да. И бяхме... В момента хората не знаят дали имаме 100 последователи или 10 последователи. Да. Така че who cares. Наистина. Може сме... Кой ли не е инфлуенсър? Така е. И сега се запътваме към надпис. Андрея изпитва дежавю в момента. Това не е за пръв път знам как това е възможно. Чакай, това го има си. Ще към недюбче. Хора, свърши представлението на надпис на вокала и на нас много ни хареса навънка вали и ние сме тук под прозореца на надпис. Много добре беше. Много добре. Много ни хареса. Момичетата повече ми харесаха от момичетата. Да, определено. Да. Е така е чекарука. Мина. Между другото мачваме. О, да. Надолу. Ай, надолу. Чакай. Бега време. Леко стъдно. Опа. Едно, две. Едно, две, три. И общо взето изпита мина. Моите впечатления са, че беше по-гаден. Пък моите, че беше по-лесен. Това е моята. Която дойде новия характер в нашата история. Ето го новия характер! Здрави! Не се пускате малко!
много. На някаква милениалска бар дискотека. Сега отиваме към планината. Сега първо на метрото, после на един автобус и така. Маля колко сме мазнички. Направо искам да се учиш, а гърбъжът ме сърби, обаче не искам да го пипам. Да. Да, что?